Така, колеги, ето две майки как работят заедно. Ето едната, ето е тук и другата. Така че не само Чорбич ги прави тия работи. Но и други могат да ги вършат по същия начин. Стига толкова да прибираме нещата. Значи, тази година, сега в момента е доста сушаво навънка. Няма никаква паша. Така че там, където има нужда, трябва да се храни. Свалили сме магазините. Сложили сме лентите. Значи аз ползвам от тези китайските. Съм ги сложил преди повече от 2 седмици. 3. И след още една седмица ще ги махна и ще третирам с оксалова киселина. А по-нататък, като се захлади, вече ще използвам мравчина. Така, значи тази година добива общо, аз казах, че ще го споделя. От всичките семейства, от които съм вадил мед и са имали магазини, значи е някъде около 1800 кг. Това са от 27 семейства. И от останалите съм направил отводки. Значи нататък тези кошери вече, които се виждат отстрани редиците. Значи там на горния ред има 2. На долния ред има още 4. Тук са на третия ред 2. Тук има още 3 и тук още 1. Това са отводки, които са вече на пълен корпус. От тях даже съм вадил мед от някой по един магазин. От тези, които са на редиците, също имаше няколко, понеже тази пролет тръгнах с 32, не с 35. От миналата година имах 3, които ги събрах с други, тъй като бяха по-слабички. Имаше, всъщност единия беше тартовка и го приключих. Така че съм стартирал с 32. Така че може да видите всички без един, който е там 12 так с обърнат капак, са пълни. Така. Значи задължително третирайте, ако не сте третирали, трябва да се третира, защото акара взима жертви сериозни и до момента, в който ще ги заземите, трябва да имате пчели. Сега в момента се раждат тези пчели, които ще зимуват август, септември. Вече ако има и семейства, които ще имат пило и октомври, това е още по-добре. Тези пчели ще изпролетят. Значи аз в момента съм изсипал сироп, в който има витамини. Това е за подбуждане на майката. Те са с кобалт и малко йодосептадон. Значи това е за профилактика, за дезинфекция.
Така че ако имате препарат, с който да третирате за нозематоза, също може да сложите в момента, също ще ви върши работа. Аз така процедирам за сега. По-нататък ще им сложа ноземат. Вече септември месец. Засяваме още рано. Това е моят съвет. И слагайте задължително примамки за оси и стършели. Значи аз вчера пак ги заредих. И съответно пак има. Вчера съм изхвърлил половин кофа с трупове, за да може да заземите семействата спокойно. Не трябва да има оси и стършели. Те доста стапят от популацията. Така че това е моят съвет. Залагайте примамки. Това е за сега.